Здравейте, приятели! Аз съм Йоана и добре дошли в моя канал. Тъй като лятото вече е тук, аз съм решила да направя една серия с видеа, които са много летни. И както виждате, първото видео от тази серия е покупки за морето, преди морето и така нататък. Надявам се да ви е интересно или пък да ви подсетя за нещо и да си кажете: аха, това трябва да го взема на морето с мен със сигурност, благодаря ти. Така че нека започваме с нещата. Разбира се, какво е море или плаж без бански, разбира се, трябва да имате дори по няколко. Затова всъщност сега ще ви покажа един тип бански, който по-скоро е предназначен към аудиторията за момичета с по-големи гърди като моите. Винаги ми е било трудно да си намирам сутиени, а пък бански още повече, защото по принцип има големи размери, но те са някакси по-предназначени за по-възрастни жени и не са хубави, не са младежки, но наскоро открих модел, който добре придържа гърдите ми, цветовете са красиви и са точно такива бански, които аз бих предпочела да нося. На този модел чашката е триъгълна и се завързва както отгоре на врата, така и отстрани, така че може лесно да регулирате. Чашката е просто от плат, а отдолу има просто един банел, който подпомага за стабилността на гърдите. Колкото е хубаво да си седим на плажа или на морето и да се печем и да влизаме през 5 минути във водата, понякога нека си признаем, че не става доста скучно просто да киснем във водата или да се печем като змии на слънцето. Затова е хубаво да вземете някакъв спорт или някаква топка с вас, за да можете да разнообразите и да ви бъде по-интересно. Затова ние избрахме една такава плажна топка, която мисля, че ще ни свърши доста добра работа в скучните дни, следобеди, сутрини на морето. Плажните кърпи, разбира се, са също много важни и е хубаво не да имате по една, ами по няколко, защото когато едната е мокра, разбира се, може да сменяте с сухата. Тази година ние сме заложили на по-изчистени хавли, които са по-свежи, както виждате, в бяло и розово, а тази е в синьо. И според мен са прекрасни, меки са и се водят бързо изсъхващи, но да ви кажа, това не е такъв голям проблем, защото когато си сложите хавлията на слънцето, тя ще изсъхне за 10-15 минути. Пояс. Миналата година бяха много модерни поясите в формата и в вида на поничка. Тази година мисля, че са модерни с фламингота, но точно заради това, защото всички имат понички и фламингота, ние решихме да изберем една, която е с образа на диня. Доста е голям пояса. Следващото нещо всъщност ми е подарък. Това е един лосьон за тяло, който има блестящи частици в него. Той е на Oriflame и не мисля, че е повече от 4-5 лева. Честно да ви кажа, майната на Fenty Beauty и Body Lava, видях много ревюта за него и че казват, че е страшно много лепка на тялото. А това нещо, което е със сигурно 50 лева по-евтино от Fenty Beauty, издържа цял ден, не е лепково, въобще все едно нямате нищо на тялото. Също така издържа цял ден, докато не отидете да се изкъпете, блясъка все още седи на тялото ви, тъй като аз съм го пробвала един път, но ще се го запазя за морето. Следващото нещо пак е по-скоро за една определена група от хора, а именно момичетата с червена коса. В момента може би пак ви се вижда, че цвета на косата ми е различен, но не съм се боядисвала, просто реших да изпробвам този шампуан, който е на марката Lakme. Не знам дали така се изговаря. Закупих го онлайн и всъщност този шампуан, след като се боядишите, поддържа цвета на косата ви. Той е червен, самият шампуан е червен. И както виждате, тъй като моята коса беше доста руса, не в корените, в краищата беше доста руса, дори само без да се боядисвам, отцвети косата ми. И преди морето смятам да се боядисам и да използвам този шампуан. Вместо всеки месец да се боядисвам, той да поддържа цвета на косата ми. Както виждате, е доста пигментиран и мисля, че ще върши тази работа. Но все пак знаем, на морето винаги влизаме, къпем се, плуваме и така нататък и косата ни се мокри, разбира се, а червеният цвят много бързо пада и с това мисля, че доста добре ще се поддържа яркостта на червения цвят и няма да избледнява толкова бързо. Следващото нещо може да ви се стори малко смешно, но това е един спрей за обувки. Лятото всички се потим, просто някои обувки, колкото и да са хубави, колкото да са скъпи, придават неприятна миризма.
Затова ние взехме този спрей от Jumbo. Не сме го тествали, но предполагам ще има някакъв ефект. Мисля, че е добро попълнение. Не е много интересен продукт, затова ще мина към последния. Последното нещо всъщност е един серум с арган и макадамия от марката Natural Cosmetics. Той има почти подобна функция както на лосьона за тяло. Това е серум, който се използва за лице, който озарява кожата и придава естествен блясък. Все още не съм го пробвала, защото се го пази за морето и знам, че ще стои страхотно, особено с малко тен, ще е върха. И това беше от мен за сега. Това беше края на първото ми лятно видео. Очаквайте още много такива. Намислила съм да правя какво има в моя куфър, какво има в плажната ми чанта, влогове от Гърция и така нататък. Но за сега това е от мен и ще се видим в следващото ми видео. Чао!